Бъдещата ми кола е там някъде. Бъдещата ми кола е една от тия. Добре за всички. Днес летим. Да, точно така. Така, това е обработващата Сияна, пряко включване, защото заспаля задник на Сияна. След това клипче не обясни къде ще ходя, защо ще ходя, с кого ще ходя. Така че аз се включвам пряко тук да обясня набързо. Пътуването ми беше към една много близка моя приятелка. Тя живее в Ерфурт, Германия и реших да й отида на гости. Това е първият път, в който влогвам. Затова, моля ви, ако съм кринж и не знам как да се завършвам видеята, don't hate me. Просто аз не съм блогър. Аз съм стримър. Но няма значение. Беше много приятно да снимам това клипче, затова ви оставям да гледате. Така, оправих се. Съм малко тема към летището. На летището и сега ще се ориентирам на къде по дяволите. Къде по дяволите трябва да ходя. Не съм пътувала супер много време, но да, малко ме трудно. Ще го правим. Както се всичко е точно, реално не трябва да минавам през регистратурата, тъй като съм се чекинала в приложението, което малко прави лойка, обаче аз все пак да проверя. Направо трябва да отида да ме проверяват. Но тъй като имам още време, отивам да хапна и да си пуша още една цигара, да се приготвя ментално и отиваме. Всичко е точно. Оправих се. Не се изгубих, намерих един баба и дядо. Те се ето там отзаде. И просто като чух, че търсят за Нюрнбергите и бях ти са моите хора и се слепя за тях. Сега чакаме само да дори шибания самолет, за да се кача, защото имам още един час да чакам. Живи, здраве, всичко ми е добре и сега трябва да намерим изхода. Имам чувството, че този път няма край. Бъдещата ми кола е там някъде. Бъдещата ми кола е една от тия. Заведи отново. Седнахме да хапнем на Макдоналдс. Да, е доброто нещо, когато караш по магистралата. Така в момента съм в туалетната. Чакам. Здравейте хора! Вече сме тук в Ерфурт. Пристигнахме от Нюрнберг до тук. Пътувахме около 2 часа и нещо. Честно казвам, пътя изобщо не се усети дълъг, тъй като пътувахме по магистралата. И до вечера сме на Октоберфеста, който е тук в града. Ще ви снима малко от града, от Октоберфеста. Нямам търпение да отида, тъй като тук е супер красиво и нямам търпение да ви покажа нещата, така че да, see you soon! Така, това ми е аутфита за днес. Ще кажеш ли нещо? Да, това ми е аутфита за днес и отиваме на Октоберфеста. Отиваме на нещо страшно в момента и защо видях да се напутат по този начин, не мога да разбера. Но добре. То се качихме на... Чай сега то къде? Вече не се вижда, няма значение. Но едно супер страшно. Имаше един истински човек с резачка. И щяхме да умрем. Щяхме да умрем просто. Ама беше фъни. Аз се смях през цялото време, въпреки че се сръх от страх. Така, няма как да дойда в Германия и да не пия бира, така че guys cheers. Ти какво ти дадаха? Газирана вода. Значи, в Германия, като кажете вода, Кажете да не е газирана. да, кажете специално да не е газирана, защото ще ви дадат Газирана. газирана. Cheers! Добро утро. Ох, майко, нямам глас. Anyways, ден 2. Забравя да ви кажа лека нощ. Няма да се повторя. Anyways, сега бях прекъсната от котката. Ще я казвам, че днес ще ходим към центъра. Ще правим още някакви неща, не съм много сигурна, честно казано. Така че
Сигурно малко по-късно ще разкажа реално какво ще правим, защото не съм сигурна в момента. Така че да. До после. Доброто на всички отново. Малко ми пече, но нищо. Ще го игнорираме това. Днес планът е, ще отидем първо да пия кафе, тъй като тук няма кафе, но нищо. Ще отидем да пием кафе, ще закусим. След това Пала е на маникюр в центъра. Ще отидем да се разходим по центъра след това. Ще отидем до мола и ще ви снимам малко повече от атмосферата тук, тъй като вчера вечерта не успях, тъй като беше тъмно. Но да, общо това е плана за днес. Иначе, като първи впечатления, супер много ме харесва. Супер е приятно, чисто, подредено. Къщичките са супер сладки, типично немски къщички. Така че, да, ще ви снимам малко повече по-късно и ще се видим. Бай! Гайс, това е супер кют. Бих взела такова за моите котки. It's so pretty! Какво баби с майци? Майтинко! Така, гайс, тръгнахме от кафето, забравих да снимам, да беше супер сладко, което тук ще оставя снимчици, за да видите, беше много приятно, много сладко и сега отиваме към центъра. Както заведем всички, в момента сме в един азиатски ресторант и искам само да видите. Гледайте кличките. Уникално красиви са, супер дълги. И между другото, това е саке. Поръчах с саке и ще го пробвам за първи път. Cheers! Guys! It's so pretty! Това изглежда толкова добро. Толкова добре. Даже нямам думи. Останах без думи, Това изглежда уникално. Така, так ми излязохме от азиатския ресторант и беше уникално. Това беше най-доброто суши. Като ви казвам най-доброто суши, което аз някога съм яла през моя живот. И за сефте, защото взех нови дънки и ги оклепах. Първо с соев сос, после с саке. Друго нямаше. Само това. Какво направя? Клечките бяха 30 см. Как да работя с пръстите с 30 см клечки? Няма как да стане това нещо. Anyways, това не ми попречи аз да бъда уединската ми се оклепа, обаче аз се обърнах на обратно, защото съм смарт, аз също трябва да си правя снимки. Не винаги това, което излиза в социалната мрежа е истина. Между другото за сакето, представете си го като по-лека, да, много лека ракия. Нещо такова. Аз не пия ракия в принцип, максимум една-две глътки. Това си го спих цялото. Беше муцка. Сега отивам малко да се сходим, да си направя снимчици. Това е краят на ден 2. Ще слягаме вече 11:30, 12:30 българско време. И утре ще ходим на зоопарка. Така че там лягам да спя и ще се видим утре. Лека! Hello guys! В крайна сметка не отидохме на зоопарка, тъй като имахме да оправят неща в новия апартамент и нямахме времето, но утре ще отидем. Сега дойдох малко да хапнем на центъра, там... Да, там е катедралата, това тук е Октобърфеста, на който бях първия ден вечерта. Ще хапнем малко паста, ще се разходим, ще направя снимки, защото нямам снимки на катедралата. Е so fucking pretty, така че... Да, ще се видим след малко. Закуско обядвахме с Пала. Ходим към зоопарка, който трябваше да е вчера, но ще е днес, нямам търпение. И между другото, вижте каква кола имаше. Zero Sugar Vanilla. И между другото е много nice. Искам да има такива неща в България. Защо няма такива неща в България? Сега ще отиваме натам, ще вземем трамвая и... Има много животни, не знам, че има много животни. Но няма да ви спомням още какви има, ще ви снимам после. Така че да, see you soon!
Му слезахме от трамвая и отиваме да търсим на къде е зоопарка, защото буквално сме на края на града и тук няма нищо. Така че отиваме, пък ако се загубим. Ама все ще го намерим, нали? Да. Фламингота! So cute! Виждам колко е кръвен. Ловицата не му обръща внимание. Сега. Влизам. Идваме при лемурите и при маймуните. Давай. Агресивни ли? Те не знам, маймуни. И в крайна сметка маймуните не бяха пуснати. Само дето нямах търпение да имам бив с някоя маймуна, която да ми дърпа чанта и аз съм като не, върни ми чантата. Да, бях много надъхана за това нещо, но представете ми се, развалиха нищо. Ще отида в друг зоопарк, където има пуснати маймуни и ще ми се сбъдне мечтата да имам бив с маймуна. Така че да, в момента отиваме към носорозите. What? Нещо това нещо е толкова огромно. О май га! Аз си ги представях по-черни, между другото. По-черни? Носорози! Не ме обръщайте дупи, моля ви са. Искам да видя в лицето. Одер! Обърнете ми внимание. Алю! Алю! Върна си главата. Супер! Алю! Легнах малко да се починем. Супер много се изморих. Ой! Тъпа муха, я съм махай. Сега отивам към гепарда, търсим го все още. Бяхме при носорозите, тези животни са огромни, аз за първи път виждам носорог. Между другото, виж колко кръгче правим. Те ще Да, до гепарда. и между другото има карта, която по нея се ориентираме. Те носорози ядаха, все едно живота им зависи от това да ядат. Живота им зависи от това само цял ден 24 часа да ядат. Ясно. И сега така. Да, и след малко ще ви снимам от гепардчето. Хай! Тук съм! Виж ме! Тук съм! Гайс, сега ще влезем при козите. Нямам търпение, но някоя да не ме пребие. Там виждам една. Да, той не изглежда много. Гледам малко злобно даже. И тази бели от нас там те гледа. Колко са неебателни. Буквално се качихме догоре, където бяха бизоните и в момента преминаваме към ниската пътечка. Отгоре ние бяхме на върха и се вижда буквално целият град. И в момента слизаме надолу и буквално няма нищо тук около нас. Обаче е много приятно. Чувствам го като походче, много е найс. Много добре са го направили. Ево. Сами сафари. Не съм за красивина. Така, гайс, това беше края на нашето пътешествие в зоопарка, на нашето приключение по-точно. Аз съм много щастлива, видях много от животните, които не бях виждала. Беше много готино. Ще кача, то вие ще видите, защото това видео предполагам ще кача преди аз да кача снимките в Instagram. Но ще видите снимките в Instagram, ще видите сторитата, които качам. И сега се прибираме, ще се починем, ще обработя снимките, клипчета, които снимах. Вече ще отидем да хапнем някъде, все още не знам къде. Видим по-късно. Бай! Идем да идем. Гайс, тък ме завърхме от ресторанта и съм пълна. Храната беше уникална. Азиатска, китайска, както искате да наречете кухня. И накрая имаше от тези сладичките късмечета, които ги чупиш, бяха so cute, няма да ви казвам какво е. Но да, наистина. Защо храната в Германия е толкова хубава? Защо тези хора готвят толкова вкусно? Не мога да разбера. И атмосферата беше уникално красива.
точно азиатска тема. И със сигурност, като да тук отново, ще отида пак да ям там. Сега се прибираме, ще спя, защото се натъпках. Да. Лека нощ на всички. Бай, до утре! Включване забравя да ви кажа какво имахме изобщо. Ядох патица, между другото, за първ път ям патица. Имахме две, едната беше с един като лудатив с друга беше малко по-нормален. Беше много хубаво и също така ядохме краски скрити с още някакви като лук, чесън, бла, техните гъби, нали, азиатските, беше много найс. И отстрани се слагат, аз предполагам ще карам видеото някъде, слагат купичка с ориз, това на лекавия и беше много сладичко. Много ми хареса и както казах, мисля, че в миналото видео накрая ти слагат и ти дават и тези бомбонки, боже господи, бисквитки, които се отварят с смече. Така че да, много ми хареса. Беше много вкусно. Виждам пижама, както виждате, и отивам да спя, защото се наядох като бебе и сега ще спя като бебе. Ще видим утре, ще ходим на един парк. Така че ще снимам утре. Лека нощ на всички. Това е край на ден 4 май се пада и аз не съм насорна, трябва да е ден 4. Така че да. Лека нощ, guys! Bye! Hello guys! Вече съм си в България, даже по-точно в София, малко по-късно снимам ауторото, защото забравях. Честно казвам, беше прекалено много емоция, като се прибрах, исках да се почина и тотално ми излезе от главата, че бих искала да направя малко кратко видео, да обобщя общо взето цялата ми почивка и пътуване. И ако мога да го обясня най-кратко, беше уникално, беше много красиво. Със сигурност ще отида още веднъж там, защото приятелката ми, при която оставах, тя си от България, винаги си идва в България. Обаче аз никога не съм ходила на гости и най-накрая реших да си изляза от комфортната зона, тъй като не съм пътувала много време извън България. И просто много се радвам, че го направих. Беше наистина супер хубаво. В видеото, което Васко ще го работи и ще го качим скоро, съм снимала по-голямата част от нещата. Не всичко, защото просто няма гигабайти на телефона. Така че се надявам да го харесате и кой знае, скоро може да пътувам пак и да има ново влогче. Така че ако ви хареса това влогче, какво съм снимала, бла-бла-бла, ако има някакви неща, които не ви харесват, моля ви кажете ми, защото аз не съм влогър. Не искам да стана, защото ми е много приятно да говоря на камера, въпреки че е малко awkward. Но и да говоря на стрим също е awkward, защото съм сама в стая, както съм в момента, така че горе-долу няма голяма разлика. Приключваме до тук и оставете лайк, коментар, subscribe в Instagram, навсякъде в Twitch, бла-бла-бла-бла. И ще се видим скоро на стрим. Благодаря много, че гледахте това влогче. Да, чао! そばにいて欲しかった一緒に